По молба на няколко клиента вчера реших да го направя това видео, за да им е по-лесно да си изберат техния модел сигнализатори. Не сте длъжни да се съобразявате с моето мнение, има достатъчно информация в интернет и може да си намерите каквото ви е необходимо за всички тези модели. В България основно се ползват RX Plus и NTXR. Това са най-срещаните от тези 4 сигнализатора. В случая тук имаме ECU Custom Upgrades Mark 1, R+, и Steve Neville, който е най-рядко срещания сигнализатор в България. Защо съм ги подредил по този начин? Първо, защото съм изчел достатъчно информация за тези сигнализатори и знам всяка една подробност по тях. Пак казвам, вие може да си намерите вашата информация, която ви интересува. Защо поставям ECU Mark 1 на първо място? Първо, защото сигнализатора позволява свързането на до 6 сигнализатора към станцията. Тоест, ако сте двама човека, имате една станция, може да се свържете общо 6 сигнализатора към нея. Нито един от тези не го поддържа. Колелото позволява добавяне на до 8 магнитно колело, което е изключително сетивно. Всъщност това в момента е с 4 магнита, оригиналното, и е изключително сетивно. С 8 магнита ще стане още по-сетивно. Самия сигнализатор има тонове настройки, които тези нямат. Има доста допълнителни настройки, които не се поддържат от тези модели. В задната си част има снег барове, които са оригиналните в този случай. Могат да се вдигат нагоре и надолу и да си ги персонализирате както на вас ви харесва. Другото, което на мен ми прави впечатление, изцяло може да обновите корпуса по начина, по който на вас ви харесва. Има няколко фирми в Англия, които се занимават с дизайна на тези неща. Не са нещо фрапиращо скъпо, но позволяват добавянето на до 8 магнита в ролката, различни цветове. Предната част се обновява изцяло. Има доста допълнителни неща, които се слагат като конуси. Това започва да изглежда по различен начин и стават много, много красиви. За корпуса мога да кажа, че е изключително надежна пластмаса. На създателят на тези сигнализатори е отнело 3 години, за да патентова този модел. И по неговите думи са отстранени 99,5% от недостатъците, които имат останалите сигнализатори. Затова този сигнализатор за мен е на първо място. Стив Невил е главният инженер на Century. Тези сигнализатори са с минималистичен дизайн. Нищо сложно по тях. Изключително прости за работа. Всички настройки се правят от този ключ и благодарение на тези два бутона. Супер упростени за работа. Отново колелото позволява да се добавят повече магнити в колелото и така нататък. Има си вградени снег барове. Какво да кажа за Стив Невил? Неговите сигнализатори в момента са може би едни от най-търсените в Англия и има модели, които достигат до 1000 паунда втора употреба. В случая тази комбинация, която имаме в момента, отново е доста рядко срещана, защото обикновено приемника, който върви с тези сигнализатори, е достатъчно голям и за мен не е толкова красив като този изчистен приемник. Изключително надежни, отново добра пластмаса, колелата са по различен начин, не са както при фоксовете направени. Сигнализацията е изключително надежна и отчетлива. Има няколко настройки на звука и на вибрацията, т.е. на звука и на сетивността. Ще покажа как се работи с този сигнализатор. Изключително тънък е и компактен. За мен той минава на второ място. Fox NTXR е сигнализаторът, който е най-продаван в момента. Не в Англия, не в България, в цял свят. Защо се е доказал с времето този сигнализатор? Механизма, който е вътре на самата ролка, е изключително надежден.
позволява до 4 сигнализатора свързващи се с станцията. Пластмасата е изключително добра, не лепне като останалите старите модели на Fox. Това е отстранено тук, или поне аз не съм срещал модел, който да лепне. Няма кой знае какво да се прави по този дизайн. Изчистен дизайн. Станцията има светлини отгоре и светлини отпред. В случая този е с ръчно изработен кълъв, който е за този приемник. Фирмата е на Primalhide, няколко кълъфа съм поръчвал от тях и са, мога да кажа, уникални. Този си е гравиран по изискване на клиента. И накрая стигаме до Fox RX Plus. Това е най-новият модел на Fox. В случая този позволява отново до 4 сигнализатора, които да се свържат с станцията. Малко по-шарен сигнализатор. Отпред светлинките са индикиращи отгоре до долу. Има си светлина в предната си част за нощния режим. Има си достатъчно настройки за сетивност, звук и е един от най-предпочитаните в средите в България. Нека ги включим и ще ви покажа как работи всеки един от тях. ECU Custom Upgrades. Ако искате да е по-сетивен или по-малко сетивен, всички настройки се нагласят от тук. Ще го заглуша малко. Изключително добре сигнализира този. Чухте звуците на всеки един от тях. Надявам се да съм ви бил полезен с изборът на вашият сигнализатор. Ако имате въпроси, питайте.